Неперфектни възстановявания и ролята на подкрепящия. От доктор Андрея Ламаре. Възстановяването от хранително разстройство е сложен и индивидуален процес. Често се сблъскваме с културни и социални очаквания, които определят какво означава да си възстановен. Но тези рамки могат да изключат нюансите на личното преживяване. Много хора в процес на възстановяване се чувстват наблюдавани и ограничени от обществени стандарти. Имало е моменти в моето собствено възстановяване, когато съм се съмнявала дали го правя правилно, споделя доктор Андрея Ламаре. Това създава усещане за несигурност и натиск. Поддръжниците играят ключова роля в създаването на пространство за възстановяване. Те трябва да бъдат наясно с начините, по които хората в процес на възстановяване може да се чувстват наблюдавани. Доверието е основополагащо. Поддръжниците трябва да работят съвместно с близките си. Очакванията за възстановяване трябва да бъдат гъвкави и да отразяват индивидуалните нужди и предизвикателства. Поддръжниците могат да помогнат, като приемат различни версии на възстановяване и насърчават откритост и доверие. Това е път към истинско и устойчиво възстановяване.